Здравейте, група! Това е терминатор GO4 Extreme, който работи на 7,5 кГц. Има ръчен и автоматичен земен баланс, еднотонална и двутонална дискриминация и говорително му е изведен отпред на панела. Има светодиод за слаба батерия, потенциометър дискриминация, включване и изключване силата на звука, чувствителност на детектора и граунд баланс. Когато работите на автоматичен земен баланс, този потенциометър не работи. Работят само тези трите и то най-важният са изтивите. Дискриминацията поставяме на 5. Не ви съветвам повече от 5 да ги вдигате, да увеличавате, включваме детектора и почвате да работите. Автоматичен земен баланс, еднотонална дискриминация. Искате двутонална, превкаквате нагоре. Когато искате да минете на ръчен земен баланс, да преминете еднотонална дискриминация, ръчен земен баланс, потенциометъра на 0, започвате да помпате и леко да въртите граунд баланса, докато детектора се успокои. Тогава повдигате потенциометъра на 5 положение, завъртате и започвате да работите. При това положение апаратът ви е по-дълбок. Еднотонална, двутонална дискриминация.